е вътре? Кой? Ела, чакай. Аз искам да видя кой е вътре. Костадин пуска тук, е. Може ли? Аз слушам само Костадин слуша. Само Костадин се слуша тук. Чакай! Кой е този колега вътре? Кой е този колега? Шофьора! Кой е този колега вътре? Колега, това тази мутра! Ама къде отстрани? Аз трябва да няма смисъл. Това е въпросът за нас. Аз съм си тук. Аз никой не се бутам, така че... Аз ще стоя, обаче Костадин ми обясняте